И какво като е отпускане? Майка ти де. Сега пак се намокра до ушите. Ма ти гледам, колега, бая я изчака. Защото и при мен на първата имаше мяк, викам да не си ма закачил. Охо. Не, аз днеска няма да изсъквам, то е ясно. Какво? Бате Станко. Дали ще дигне нагоре или не? Само че виж, че си малко върху твоите въдица, ще стане... Еми да. Я вижда ли ще някой някой? Не, прибрах. Това нещо малко ми. И се не пълно. Ако си фанал караку да има разкарва. Охо. Кой от всичките? То това ти е крайна, бе. Крайна. Закачен. Да, крайна. Охо, пак се удави. Чай да изкараме. Ма ти си чак от татъка, бе. Това е татъка? Еми ти си от татъка на 3. Чакай малко, стой. От тук ли ще го даваш? Не, чакай, ще и от татък ще го гребна, стой. Абе, ти си страшен, бе. Още не сме го кепнали. Но все пак да кажем за публиката. Някъде величи. В такова, в самия храст се е забил. И да забравяйте си. С професионалист имаш работа, не с аматьорката. Само, че да отбележим, че... Да отбележим, че това е вече не знам кое. 9 на 3. Почваме да се изравняваме. 9 на 3 за в коя полза? Така. Гелета? За статистиката? Ще си напомняме. Тя вечерта не е свършила. Чакай, колега, идвам да има... Що не отвори това? Отвори бигела, бе. Става аванс, бе. Какъв аванс? Не ще. Стегнал ли съм, бе? Или... Снимай ми рътичката. Мънинката рътичка. Рътичката мънинката. Мускула. Отдърпани. Айде, оправай. Много съм добър. Да донеса ли дишек? Профи. Само това искам. Професионална работа. Повече нищо да говоря. Майко, виж какво са го направили. Гледай. Да. Мале. Кога фаниш ти риба там? Чакай, моите къде бяха забити? Оле. Извън устата. Да, некъде по аналната перка. Много тежи, обаче явно такова. Гледай, явно хвърля хайвер, гледай какво става. Той е пълен, виж ми това. Той направо се откъснал и всичко. Колега, ще ме снимате ли? Майко, гледай какво са му направили устата. Разбите. Той е лаком като мене. Айде, Калин Калинов. Такива. Обаче вернеш като се е надул отзад. Ловите ли такива тави? Извинете, колега, нали, специално днес, да не говорим за такива работи. Мой хайванин. Така на кръченци го сложа. Ай, мен пръсти. Айде да миросам. Чакай хайверчето да те опуда. Чакай, аз искам малко спирам. Айде пускай рибата, не се излагай, бе. Обаче се му е бали майката на устата. Да го опуда и аз, бе. Ще те опуда от тебе. Айде, Колево, браво.